Я да видя сега, господин Гуцанов, каква хубава компания сте се събрали, как сте на тази хубава маса, с кого се грижите за интересите на трудовите хора като социален министър? С приятели от БСП. Да, защо? Да не ви назначава на работа, така да си увеличи активите за председател на партията. Тук ще се поговорим с вас, ако имате нещо да кажете. Хайде, господин Гуцанов. Нямам какво да ви кажа аз на вас, освен да ви питам. Ау, каква крачка! Този варненски атлет. Може би трябваше да бъде министър на спорта. Не, на труда и социалните грижи. Кажете сега, какъв ще бъде бюджета за социалното подпомагане? Когато искате, ще се видим и ще говорим за всичко, което е свързано с бюджета на държавата. А не е редно това, което в момента го правите, да навлизате в личното пространство, на който да не сте ставали политики, министър, господин Гуцанов. Но сега ви моля наистина приятна вечер от мен. Върнете се при вашите приятели, оставите си вечерята. Хайде. Довиждане, благодаря.